Днес ще експлорваме мина. И така, надявам се клипа да ви хареса, понеже да продължаваме само да скупаем мината. Ще правим честрун, размислихме. Само трябва да е много висок честрун. Не, да бъде и толкова висок, 3 блокчета. Ама да слагаме поне 2 честа един върху друг. Да, точно заради това. Ето тук се слага още един. Да, това те беше 2 честа. Какво стана? Обрах камъка. Аз погледнах надолу. Обрах камъка. О, шай, човек! Още айрон. Аз ще го взема и аз, но я. Искам и аз да го изкупая до нулата. И си направи айрон меч обаче. Да сме по-силни. Айрон меч? Да. Искам да направим за чудовища вече, защото се развихме много добре. Как се прави за чудовище? Ето тук. Максимум. Хард. Да. Да, вече сме на хард. Чакай. Да не мисля, че сме някакви читъри. Да, ние не сме читъри, просто са бяхме направили на... Да не ни убива чудовищата постоянно. И да не се убивам 5 пъти, защото аз винаги се самоубивам 5 пъти, като мъря. Сега вече най-лошо. Да, защото не е приятно да се чувате вие. Аз имам още да мисля. Ще да карам още един. И сега вземи си това за меч. Дай ме меч. Чакай, няма много дърво. Чакай. Ето. Аз имам дърво, да? Аз може. Но аз очаквам. Не знаеш. Добре. И отивам да бъдат. И ти не се похваля, че имаме пшеница. Да, ние между другото имаме 2 пшеница. пшеница имаме, да? Значи, така правим. С айрон меча, но за сега ще се движа с този меча. Имаме една готова пшеница, където ни даде семена. Каква пшеница? Сега трябва да чупим уит. Аз вече намерям. Аз много лесно намерям. Чакай малко, аз сега отивам на експедиция за дърва за честове да правим. Аз имам много дърва, си така. И съм посадил. Мишо, тук има голям дърво, идва и да си че. Да. С кобра. Сега не ми се пада никакъв обсъд. Аз не падам сега. Майко. Айде, може да се падим с Добре, отивай веднага да го сложиш. Ще си на повече хлеб. Добре, че го видях, нали? Я знам. Не, аз знам. По-скоро ще се правим менги. Където е за острова на овцете? Ето. Ето там, да служи. Не, да седи. Да си. Чакайте сега да си извадя брадвата. И почва да сечеш. Вадя брадвака и почвам да сеца. Ти ли взе купчето през? Не, нямам през в мене. Обраля го. И ако дай целя. Дай целя.
къде сте? Аз се за тебе. А те съм. Ето 9. Точно да го посадим да има никой. Стълва се. Ама ням, аз вече обладях че. И аз между другото. Няма Трябва да. ходим за храня. Да. Аз вече имам само две пилешки. Имам две пилешки. Ти ми легна сега на моето място. Стана ли да? Не, ти стана. Да. А ти виж къде са гледаш лева спа. На мен понякога да е пилешко да спя на страни. Днеска е прекрасен ден. Да. Само да видим Аз колко е случайно го часове. посадим. Така. Много странно, още не сме се решили чудовище. Да, между другото. А ти ли си да не се обрала следващия бъркенс? Не. Чик, аз къде го видях? Ще ми покажеш ли? А, Ябълка! аз не помня вече къде биш. Намерих ябълка. Ето тук го поставяха. Ето го тук. Как ми това дари не съм? Ето тук го посаждам, Мишо. То ме удари човек. Виж, на минус 3 половина сърце. Много срамно, ще се заброни. На каква е тая малката броня? Ами, добре, правим втора версия вече. Втори епизод е. Да. Да. Много. Много. Един сезон. Докато ни направим половин карта. Нали? Да. И спри клипа. Спря ли си? Спиране. Тук сме. Аз мога да привлека вече овцете, знаеш ли, човек? Имаш уит, нали? Да. Чакай първо да се нахраня, че аз съм на требучета. Мишо, отдолу имам пиле за теб. Мерси много. Ама още се пече. Имам точно половин стак необработено дърво, което означава, че като го преработя и като го направя на често, ще бъде много. Ама много, наистина много. Аз отивам да прекарвам едната овца към другата. Добре, аз сега правя адски много дом. Къде отишла тая? Къде са работят? Знаеш тая къде отишла? Още бях опияна. Вече е зад мен, нали? Да. Ай, сега, момиче, те питаме прекака. Предполагаш. Няма обаче достатъчно и да ми взима. Да знаеш. Аз сега направих 17 още честа. Сега ги поставям в честрума, как ще ги пълним, просто не знам. Вау. Ето тук правих